И здравейте, скъпи приятели! Аз съм Златко 1312 и днес ще реагираме на Shadow Hex и Готика 47, където играят Brawl Stars. Аз съм Готика 47 от Voodoo Hex TV. Добре дошли на поредния епизод на Нека играем Brawl Stars, където аз ще отключа Search, новия герой, и ще го разцъкам, за да видим как се представя. Също преди да започнем, искам да ви напомня, както винаги, да използвате промокодовете в Озон. Между другото, се абонирайте за канала ми, чукнете камбанката да получавате нови известия, когато качам ново видео, и да споделите видеото и да го коментираме. .bg и desktop.bg, които се крият в описанието на този клип. Проверяйте ги от време на време, защото може да се променят. И в момента новия код, поне за Озон, е много кисел, така че да, вижте го. Другия линк, който ще намерите отдолу, разбира се, е и към моите тениски. Вижте колко са прекрасни. Тази тениска може да е ваша само от g47.shop. Скоро ще имаме и Brawl Stars дизайни, така че оглеждайте се. И както винаги, тук до мен ще бъде Shadow Hex. Здравейте и от мен, хора! А здрасти, Готио, как си? Видяхте ли само как се телепортира Shadow Hex? Супер съм, готов съм да разцъквам. Имам един въпрос обаче. Преди да започна да разцъквам, мога ли да дойда и тук и директно да си отключа Search? Мога! Давай. Вау! Падна ми са герой, човек! Unboxнах Вау, не знаех, Готио. Search, не мога да повярвам. Дай ти си снимаш малко купи, а аз в момента ще го разцъкам малко и след това веднага ще отворя кутии и ти ще го намакса на някакъв. Между другото, хора, това е много старо видео. Това е... Не знам кой сезон бил на Brawl Stars, но гледайте. Супер здрав левел. Сега, Шадоле, искаш да ти кажа тайната на този герой. Когато си заради ултимейта, мога да се апгрейдвам и ставам по-здрав. Оле, колко е бавен! Оле, колко е бавен! Изстрелва някакви зелени сополи. Виж колко е бавен! Постоянно можеш да се апгрейдваш, така ли? Не, 3 пъти само. Ой. Ето това е достатъчно. Ой! Изи, изи. Обаче като умра, си губя апгрейда. Какво става тук долу в този купон? Не знам, сега ще ги пръснем, брат. Аз тук ги изнесох направо. Какво стана? Какво направи бе, човек? Шота! Какво стана? Аз исках да се апгрейда да спрям ултимейта. Какво стана тук? Това беше най-бързата игра някога. Добре, Шадоле, този път трябва малко по-бавно. Трябва да се апгрейдна. Съгласен съм. Аз доколкото разбрах, отключвам movement speed. Да, ще боли много, да знаеш. Не знам, сбия кутията! Бум! Трябва да спа да ползвам. Преди, хора, имаше по-хубави и редки броуъри, но сега в днешния Brawl Stars е много гадно. Малото има май, но той много малко рейндж има. Рейнджа ми стига до тебе в момента. Тук долу има джесата и дай на майко е. Brawl Stars носталгия. Давай, утре! Тя тръгна към мене! Вече съм по-бърз! Да, мале, това е много яко така. Yes! Браво, пръсна я тая. То ни помогна за кутията. Виж колко ми е рейнджа! Увеличи си рейнджа! Не, май не е увеличен. Май само спида. Мой брат ходилник, къде отиваш ти? Мой брат ходилник, между другото, е много по-страшен от мен заради рейнджа си. Да. Остават два отбора, къде са другите? Тук, ето ги, намери ги! Удари! Браво! Уби ги! Това е мой! Вече рейнджа ми, виж кафе! Погледни ми! Мали! Аз не съм погледнал между другото, въобще какво прави героя. Да, станах по-здрава батка. Ето тук някъде се крие този хладилник, гарантирам ти. Ето го. Той е хладилник и... Аз това го убих. По 2500. И искам да се апгрейдна още веднъж. Няма проблеми. Добре, значи на първи левел получавам movement speed, после range, после атаките ми се разделят на 6. Аз не разбирам как ми се разделят атаките. И аз не видях преди да се разделят. Не знам. Виж, настрани се разделят, да. Погледни от кутията. Той е смел! Прекалено смел, ако питаш. В средата Барлито взима. Няма да вземаш, Много съм слаб. Готио! Ти си. Тя бие много! Апгрейд! Дай си апгрейд! Така. Да, но май ми спря хелта, май ми спря регена. Шадоле? Не, прецака се. Стой! Чакай, бягам за да се хилна. Ето така, малко го нацедих. той е махут!
И аз имам. Скри се за тъгъла така, да? Не! Да! Браво, бе! Не мога! Човек, не мога да се апгрейдна постоянно, бием на 100 лева, стигаме точно с последния удар ми се отключва. Направихме няколко бързи игри, сега искам да си отключа кутиите с надеждата за някакъв още по-нов герой. И като ми дава точки, реално ще мога да апгрейдна Сърч супер яко. Сега обаче, преди да започнем, искам да ви помоля, абонирайте се за канала ми. На всеки 3 човека един гледа клиповете без да е абонат горе-долу. Така че, моля ви, абонирайте се, гоня 300 000 абоната, слагам се дезинфектант за късмет. Ето къде е, защото вие знаете, последния епизод не си сложих, нищо не ми се падна, този епизод се надявам нещата са по-различни, но вие абонирайте се за канала ми, моля ви, пръснете ми един лайк на клипа, защото това помага страшно много. Също да, не знам как да накарам хората да се абонират чадра, на всеки клип го казвам. На всеки клип го казвам и те се абонират. Част от тях обаче супер много все още остават не абонати, на мен ми е много тъжно, защото моето долно племе трябва да расте. Започвам с Браубокс. Видяхте ли сезон 2? Не знам как да накарам хората да се абонират чадра, на всеки клип го казвам. На всеки клип го казвам и те се абонират. Част от тях обаче супер много все още остават не абонати, на мен ми е много тъжно, защото моето... Ето. Виждате сезон 2. Да. Това е сезон 2. Долно племе трябва да расте. Започвам с Браубокс, малък. Давай! В него, разбира се, има пари и точки за сърч. Невероятно, но факт. След това още един бигбокс. Така, пари и точки за сърч. Давай, след това джемове. Бигбокс с точки за сърч, няма проблеми, много яко. 100 точки, не смятам да ги дам на сърч. Браубокс, точки за сърч. Поне някакъв Star Power нещо може ли? Точки за сърч. Това бая. Бонус! Токен да бъде. Точно каквото ме трябва, Ето тук имам точки, тия точки ги слагам на сърч. Отново. Тази кутия отваряме. В нея има точки за Search Gold. Между другото, само да кажа, много хора ми задават въпроса защо екрана ми е изрязан постоянно на клиповете. Отговорът е защото телефона ми е по-дълъг отколкото трябва и трябва да избирам или да изрежа малко от екрана отляво и отдясно, или вие да виждате огромни черни черти отгоре и отдолу, което пак виждате по-малко, така че съм го оставил отрязано. И на Dual Showdown винаги е отрязано, така че. Дори не отваряме тази кутия. Ако телефонът ти не е като моя, аз съм на майко няма това проблем. Ти си мърсен хакер. Казахме сърч. Мегабокс, дай ми сила! Дай! Точки. Много точки даде просто. Нов пин за сърч, супер, щастлив съм. Бигбокс. Да, и аз това се замислих. Много точки му даде. Вече почвам да ги отварям по бързата процедура. Токен дъблър. Тък му се зарадвах, че е нещо друго. Хората ми се смеят в коментарите, че не знам кога имам шанс да ми се падне нещо, обаче аз откакто отварям кутии, ги отварям като пълен психопат, много не мисля. И аз така! Вау! Добре, въпросът ми е сега, от първи левел на кой левел ще стане нашия приятел Сърч? Сигурно колкото моя. 2 пъти. Ето легендарния Chromatic Brawler. Преди имаше Chromatic Brawler. И това време си мина. 3 пъти, 4 пъти, 5 пъти, 6 пъти. И не стигна голда! Ако имахме още голд, ако имах 60 голд, ще да го апгрейдна на 8 лева директно. Чакай, моля! Да! Чувствам се вече като ютубър, разберете ли. Още една кутия ми трябва реално и ще го направя. Сега ще се върна. Добре, нека разцикам, не мога да повярвам. Мале! Върнахме се. Давай си красиво. Чакай да видим, имаме ли нещо? Имаме ли поне още една кутийка по някакъв начин? Имаме едно нещо. Какво е то? Това е още една кутийка, която какво ще ни даде? Дай ни голд. Не! Може да го Items remaining! Yes! Последната кутийка ме даде гаджет! За Би, където пускат мед на земята и хората, които минат през него с лова. Ти трябва да си го виждал един такъв мед. Да, това е яко. Това е супер яко. Това е яко. Добре, последната кутия. Благодарение на вас, защото аз съм сигурен, че много от вас са се абонирали и са праснали лайк преди да отворя тази кутийка, така че благодаря много за вашия късмет. Надявам се ви да сте откраднали част от хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да ударите на лайкче и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че гледахте и до следващия път.